never miss it. Сечем прс. Ну, да ще ни макасете, то не е вам. От кога е маказа взялка? Да, да сме живи и здрави на годино. Да роди на годно, бе. Да роди. Не би си пълно килогино. Не би ове за килогино. Е, това ти най-убава слика ти спаде ту. Това е най-убава. Леле! Е, мамо, бе.